Това са Петър Киряков и Донка Недева. Заедно с още двама абитуриенти от защитеното жилище ще заминат за София, за да присъстват на традиционния бал за младежи в неравностойно положение, който дава президентът Росен Плевнелиев. За момента и двамата нямат въпроси към държавния глава. Да, аз много се вълнувам и очаквам да преживея същото преживено, което същото преживено, когато го преживях на бала фантазията. Искам да отида, да се видим с него и да се забавляваме. Точно не мога да кажа дали ще му задам някой въпрос и това ще стане като отида точно там. За нас е много хубаво да се срещнем с такъв голям човек, като президента. Все пак е държавна глава на Република България. Въпреки че с вълнение очакват срещата с президента, абитуриентите повече се притесняват от неизвестностите от тук нататък. Въпросът, а сега на къде, е най-важният за тях. Ние нямаме до кого да се допреме. От тук нататък ние сами трябва да се оправяме, нямаме рамо. Тъй като нашите родители, ние нито усещаме топлота, нито ласки, нито обич. Останалите деца, като нас го казвам, казвам като нас, защото ние не се различаваме. Може да сме израсли в институция, но да знаем кои сме, защо сме, какво искаме да направим извън институциите. Донка учи в професионалната гимназия по туризъм, а Петър в тази по лека промишленост. Тя иска да работи по специалността си – сладкарство и да се установи в Хасково. Той иска да стане социален работник, за да помага на други като него. Смятам да се занимавам с социални дейности, тъй като съм израснал в институция и си имам понятие, общо понятие за децата. Най-основното, което искам да дам, те да усещат добротата, да усещат обичта и най-вече да им намеря подходящи, като бъдещ социален работник, да им намеря подходящи осиновители, които наистина ще гледат децата. Еуфорията покрай баловете вече е преминала, а зрелостниците са изключително благодарни на хората, които са им помогнали да изглеждат добре в един от най-важните моменти в техния живот.